здравейте геймърчета, ние сме BG Gamer, с мен е другия член, Гого. И днеска снимаме на Арена Брал в Hypixel. И сега почваме. Чатка на Дима пише. Да ти пише, знаеш колко ми... Сам да не вземеш да провалиш клипа с твоите писания. Да загубим заради теб. Да си растите бюрото така. Ти що винаги още в началото изпускаш тия... Защото няма хитиот. Те са прави, бе. То вече на хиляси. То още от самото начало си използва хилингто тема. Ти бъвняка. Ебах ти падналия децам. Да, на мен ми спамат скайпа, както винаги. Толкова съм известен, представете си. Давай. Ох, не знам дали си вижда да ми лаги, ама... Не ми лаги, ама имам чувството, че ми лаги. Долу има хилинг, отивам да го взема, защото съм пич. Но обичам хилинга. Давай, Чупе, а ти идвай. Защото малко... Долу съм. Ти си добре влезе. Ето пак се сложиха, мама и се хелнаха. Сигурен ли си? What the fuck? Това чак сега го забелява. Ама аз бягам, защото съм на малко. То си на 500. И да мен какво ми пуха, защото трябва да бягам. Ще бягай. Да, води меч. Добре, прибил го тоя. Взимам лала. Нищо, че ще умра. Пак се жертвам за отбора. Може и да не умра, не знам. Мачи, какви? О, взел го. И не трябваше. Аз снимам клип за клипа да го отворя. Айде. Але път за победа. Победа каза начало. Чак сам да видя какво съм изпи. Няма да ми кажеш. Добре, с мен е и Христо, който решил да не говори и иска да го казвам. Ето, Христо, доволен ли си? Ари. Чакай, кейче. 109 коинс. Може да почне на кейче. И Канада хат. Какъв е той? I'm so sorry, syrup, what's that? Какъв е, ледър ли? Да, ледър червена. О, яко. Що? И то с ли такъв? Да. Значи сигурно е силна, щом то си такъв. Аз по-рано убих една диамантка. Ама тук на Арена Брал. Бяхме 4 в 4 и пребих диамантката, ама сам. Да, ние ще играем 2 арени. Нещо относно снимането, значи той ще снима ще започне да снима след няколко дена. Да. Ще снимаме в Майнкрафт на минигейм, може да почнем survival. В някой сървъра. PBG ще почнем. Да, може и в Endergod, не се знае. Друго... Аз мога да снимам на спор, ама не се знае. Техният друг... не, светочавка. Така повтарям, че не се знае дали ще се снима на спор. Вау, то си имам бодър тез. Малко хилп с по-силния. Идвам, ама... Аз се качвам, вие слизате. Така, малко го пред. Аз ям с черната. Команд блока ли? Аз ям по който ми пади. Аз не взимам. Бягай. Да бягам, бе. Ти бягай. Бягай! Хилинг. Взимай го. Аз сега се хилвам. Добре, аз сега да бия. То буквално чакаше пред това. Да излага. Айде на 1000 е. Аз съм на... То са на 900. Браво на Тос. Дабл демейджа ли се спална, че това ходи? Не. Не още. Не, ама това го чака.
Колко пребихме ги? Аха. Аз съм на 600, на 703. Аз на колко съм? Поред тебе. Маме, потос. То сбия, ама малко ми лагва. Нета. Пусна си дабл дамейджа. Ама аз бягам, защото съм на много малко. Бързо слагай. Успях. И умрях. Как може през стената да ме убие, ми кажи? Не, сериозно, кажи ми как може през стената да ме убие. И да, те ни биха, това ще отклипа, защото две арени. Стабилно. Да, Стабилно. бързо. Едно на И да, ари. Ако ви е харесало, лайквайте. Ако смятате, че качваме интересни клипове, натиснете subscribe. И дано да ви е харесало. И бай-бай.